Диди! Диди! Абе, кола ми ли на? Ела. Браво, Вало! Диди, ела за кръвище. Ела при мен. Ще държи при мен. Хайде, ела. О, какво си ми, сладка. О, какво си ми, сладка. Хайде, готово. Цели 20-30 секунди ни отне цялата работа. Ох, с каква въздишка. Къде ще ходим сега? Как ми маха ръката? Не при това куче, моля се. Я ходи на балкона да видиш какво има там. Печката. Ало, къде е печката? Леги си, бе. Не, проходилите седат прави, а ходещите се пребиват. Баба ти се преби. Какво прави майка ти? Няма кой да те хвана вече. Давай, давай, отивай да ти мама. Хайде, къде е в тяло? Я виж кама там захващам. Стъпка, стъпка, почивка, стъпка, стъпка, почивка. Страхотно е. Не при мене, не при мене. Не мога... Ох, на мама гушите, детето. Здрасти. Те, ти ли ще правиш? Мама! Ела при мен. Да, ще ти чакай, той ми те работа да те фане, мали, всеки в едно апарат сега. Да. Ела да го запазва. Ела. Ела. А, така. Ела за кръвище. Ходи по секцията, точно. Ходи по секс. Аз ще дам то. Айде. Да.